Искахте грима на Лина? Еми ето го, започваме с база за сенки, аз използвам коректор, след което с бронзан започвам да опушвам окото. Винаги обичам с бронзан да опушвам окото, става много натурално, след което затъмняваме леко с по-тъмно кафяво и правим айконик очната линия на Линшо, няма как да оставя без очна линия. Аз използвам тази на NYX Epic Incliner. Слагаме блясък да блещука, довършвам очната линия в началото на окото. Бавям малко мигли в края на окото. Вау! Няма как да забравим ружа бести. Слагаме коралов руж. Вижте колко е тива, много е красива. Очертавам устните с кафяв молив на NYX от серията Line Loud, цвят Total Baller. А в средата добавям от любимото ми червило на Golden Rose от серията Miss Beauty. Цветът е 02 Warm Kiss с неоново-зелената капачка, уникално омбре. А това сме ние двамата и тук може да видите финалният кадър и финалната визия на Лина. Аз обожавам как се получи този грим. А вие какво мислите? Дайте ни оценка от 1 до 10 в коментар и не забравяйте да ме последваш.